Това семейство случайно откри, че точно под пода на къщата им има таен проход към мазе, за което не са знаели цели 10 години. Кучето им започнало да се държи странно и да седи до това място, затова решили да го разглобят, и това, което открили там, шокирало всички. Ами ако ви кажа, че точно сега във вашата къща има абсолютно същия таен проход, но просто още не знаете за него? Хиляди хора започнали да проверяват домовете си и да откриват такива проходи под пода и дори вътре в стените. Например, тези момичета открили врата към мазе, която била маскирана като обикновена стена. Но какво всъщност можело да се крие там? Предишните собственици на жилища най-вероятно са се опитвали да скрият там неща, които не можели да бъдат показани на останалия свят. Когато откриете такива проходи, най-голямата грешка би била да се опитате да влезете вътре, вместо веднага да се обадите в полицията. В противен случай, ако вътре има нещо ужасяващо или незаконно, вие ще бъдете обвинените. Така че, ако откриете таен проход в къщата си, незабавно се обадете на 112. Ще проверите ли вашата къща? Напишете ни в коментарите и запазете видеото, за да се върнете и да кажете какво сте открили.